е страшна буря, последвана от страшно земетресение. Къщата на нашите приятели, скилите и семейството й започна да се разпада и да тече бавно. Те отидоха при най-близките си приятели, Торалей и Дюс. На другата сутрин, когато Торалей и Джош се събудиха, Дюс влезе и им съобщи, че до вечера трябва да се съберат на много важна вечеря, за да им съобщат разни неща. Докато момичетата спаха, скелите стана и ги облече, за да могат да са готови, понеже се очакваше да бъде доста дълъг сън, поради причината, че те бяха заспали едва в 10 сутринта. Аз съм облечена. Ти и аз. Готов съм. Само чакаме децата да се събудят. Добре. Щом Тоби е буден, поне до 1 час и другите ще се събудили. Все пак, те не спят много след Тоби, а и да спят почти не е възможно, понеже той ще се разплаче и ще ги събуди веднага. Да. Колко удобства, колко играчки са им взели, откъде ли имат толкова много неща? Не знам. Доколкото разбрах, днешната вечеря ще бъде, ще си казваме всякакви тайни, които всеки цял живот е крил и е знаел, без да се караме. Това е доста готино, въпреки че не знам дали ще се справим с това да не се караме, но хайде да пробваме. Нашия кой ще идва? Ами не. Ами, добре. Между другото, те са излезнали и ще ни чакат там. Така ли? Тогава чакаме малките разстанат. Мамо, добро утро. Добро утро, Мартин. Защо съм в рокля? Ще ходим на вечеря. Идеално. Тази нощ беше много готино. Торалей ни служи толкова много неща. Вижте си, имаме дръвче в коридора, имаме си кощата за буклук в двата края на къщата. Сложи ни кош за играчки, дори сложи малко корито, за да можеш да къпеш Тоби по-лесно. Сериозно ли? Да. Колко готино. Мамо! Яница, по-тихо! Къде са всички? Как разбрахте, че няма никой? Ами много е тихичко. И щом сте в стаята, предполагаме, че няма никой. Божичко! Леле, мале. Да. Ами да, деца. Отиваме на вечеря след около час. Така че, ако искате да тръгвате, понеже ресторантът е далечко. Ами, добре. Кой ще бъде там, мамо? Не знам. Знам, че сме ние, Торалей и още няколко човека. Идеално. Хайде, да тръгваме. Ето ни нас. Здравейте. Там да легне Тоби, мерси. Там има едни деца. Да. Нека за момента момичетата още да не си говорят с тях. Добре. Мамо, защо да не си говорим с тях? Не знам, щом така е казала, не си говорите. Ще видим след това. Влизай, миличък, не идваме. Томи, сядай. Здравей, Марджин. Здравей, Томи. Не говорих с децата, които са до нас. Защо? И аз не знам, така казаха. Здрасти, Алекс, не говори с децата, които са до нас, но защо? Така ни казаха. Надявам се, вече всички сте тук. Да. Ами, нека да започваме. Аз ще започна от самото начало. Точно така. Аз нямам един крак. Страдам от заболяване, което може да го има цялото ми семейство. Сестра ми. Това за кръка не го знаеше никой до сега, освен сестра ми, брат ми и Дюс. Така е. Но има още много по-шокиращи неща, които трябва да ви кажа днес. Затова ще помоля Дюс да дойде. Тези неща може да ви шокират, дори да ви накара да се откараме, въпреки че почти при всички историята беше същата. Виждате ли онези 4 деца, които седят на онази пейка? Така,
Ще ги помоля да излязат отпред. Това е Ники. Тя е най-голяма. Това е Изабел. Тя е втора. А това там са двама близнаци, които са най-малки и се казват Боби и Попи. Тези четиримцата са наши деца. Моля! Защо не сте ни казали? А вие сякаш не бяхте казали за Яна и Яница. И сякаш и брат ми и Аби бяха казали за тяхните деца. И сякаш ние ви бяхме казали за нашите. Какво? Да, това е дъщеря ми. Ето виждате ли, това имам предвид. Не трябва да се караме, трябва на тази вечеря да си кажем всичко без да се скараме. Та, кой иска следващ да разкаже историята си? Аз. Кати? Да. Но преди да довърша, искам да кажа, че Изабел има същото заболяване като моето и няма една ръчичка. Ще ви помоля да внимавате и да й помагате в трудни моменти. Та от сега вече можете да си говорите с децата, които отново ще си седнат на пейката. Вау, много сте яки. Мерси. Аз съм Марджин. Аз съм Изабел, Ники, Боби, Попи. Ние сме Яна и Яница и сме близначки също. О, колко готино! Аз съм сестрата на Томи. Да, аз съм Томи. А онова детенце още не го познаваме, но знаем, че е дете на приятелката ни Клео. Ще изчакаме да ни се запознаем с нея, да я представят и тогава може да я викнем при нас, за да се запознаем и с нея. Да, хайде! Както чухте, тук е пълно с шокиращи, хубави и всякакви други новини. Затова мисля, че е време да ви кажа. Както всички имате деца, така смятам, че и аз имам това право. Сестра ми. И искам да ви кажа, че аз съм бременна. Уау, честито, честито, честито! Ей! Толкова готино! Толкова много деца станахме тук! Да! Супер, Марджин. Сестра ми, но от кого? Нейтън Род. Вау! Който не можа да дойде, но по-нататък ще го доведа и ще се запознаете с него. Супер! Честито! Мерси! Както разбрахте, ние имаме дете. Това е момиченцето, което се намира при Ути. Каза се Велизара и е на 4 години. Тя е фермерско момиченце и е израснала с много животни за тези 4 години. И честно казано, вече мисля, че трябва да ви я покажа и да се запознаете. Велизара, това са всичките твои приятели. Може ли да отида да си поиграя с тях? Да, отиди, запознай се и си поиграйте. Здравейте, аз съм Велизара, Марджин, Томи, Попи, Боби, Ники, Изабел, Яна, Яница, Алекс. Може ли да седна при вас? Да, разбира се. О, ти си на 4. Да, ние сме на 6. Сега другата година ще сме първи клас. А моят брат, аз и Марджин ще сме втори клас. Колко готино. Как е в училище? Много искам да порасна да стана ученичка. Браво, това е хубаво. Опа, аз съм Аби, майката на Томи и Алекс. О, супер! Аз съм Джоси. Аз съм Торале, Дюс, Кати, Скелита, Тоби. Ути, не, Холт, Хит. Клео. Това беше за всички деца, които не познават цялата вечеря. По-нататък ще се съберем отново и ще ви запознаем с още много чудовати и хубави готини хора. А и на всичкото отгоре, ние ще се женим. Ей!
И след малко ще обявя кой иска да ми е шаферка, кумкума. Честно казано, искам всички момиченца да са шаферки, момчетата са шафери. За кума искаме Торале и Дюс. И всички други да са шафери и шаферки. Супер! Кога ще са дата? Още не е уточнено. Ще ви се обадя да ви кажа точната дата. Супер! Не се заговорили за сватба, искам да питам нещо. Торале, ще се омъжиш ли за мен? Да! Да! Мама и тати! Да! Ама че красота. Скъпи, обичам те. И аз. Някой друг сеща ли се да каже нещо друго? Май не. Предлагам ви да си направим всички пижамено парти в нас. Супер идея! Хайде! Накрая просто всички се измориха и си легна. Най-странното беше, че всеки легна кой където му падне и на случайността сигурно всички щяха да се гледат толкова странно, че не беше ясно дали даже няма да се сбият.